Аз съм Марти БГ и днес ще имаме епизод на Clash Royale. Както виждаш, тук имаме Super Magical Chest и аз просто нямам никакво търпение да го отворя, затова ще дам 42 джема и ще го отворя. И готово, почвам. 2200 голд, 72 арчери, унлокнахме Джан Скелетон, Скелетон армии, 115 миньони, унлокнахме и Bomb Tower. Ето това е Super Magical Chest. Така. Тук. Олег 20 карти. Готово. Джемове. Просто нямах никакво търпение да го отворя. Никак. Добре, директно вкарвам Скелетон армии. Bomb Tower. Giant Скелетона на Baby Dragon, може би. Лайтинга на Fireball. 2000 голд. Много. Много. Я да видим колко дава. 100. Ще качим левел. А това кога покрикнем 25. Арчер. Мисля да си апгрейд на Гоблин барела, но ще струва много джемове. Много парички. Почти всичките. Не знам. Да си го апгрейднали, за да кача левел. Или миньончетата да си ги апгрейдна и да си паза голта. Не знам. И Bomb Tower ни е за апгрейд. Тук в клан честа всъщност съм на първо място. Вода някакъв си с 4-7 крончета. 7 крончета. Мисля да си апгрейд на това, за да стана. Качихме левел. Готово. 5 левел.Ъп. Готово. И с другите пари мисля да апгрейдвам тия. Колкото мога. Толкова. Скелетон армии. Много го исках. И ми се падна. Хайде ще играйте с този дек една битка. Да видя дали ще направя нещо. Сега с Скелетон армиито ще ми е много по-лесно да спирам примерно Giant E, Prince, Hawk Rider, примерно, защото вече сме на 4-та арена и вече почват и с Hawk Rider-ите. Ай, балон. Ай, няма Скелетон армии. Защо не ми идваш без Скелетон армии? Нищо, поне ние взехме тавър. Няма значение, че ни е покоснал маничко. Добре, тук пускам Giant Skeleton и Goblin Barrel. Те са. Ще стигне до кулата. Взехме го кулата. Хайде. Добре, взехме. Хайде, гръмни го. Гръмна го. Днес няма да си го къпа това. Скелетон армия. Тук трябваше да правим. Да, претягах се.
Няма проблем. А-а. Сега кой ще спечели? Минимум 5 левел или минимум 5 левел? Никой. Добре, пак ще направя също. Witch. Ту, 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 ту. Тежко. Ужас. А, така, така. Айде стигни до там, Джанскел. Ай, стига. Лайк. Yes, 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 yes. Good game. Good game. Ах. Аз си мислех, че ще ни бият за момент. И вече съм на второ място в плана. Аз имам най-много донейта. Аз ще лефна от този клан, само чакам да стане да мине клан чест, защото ако се влезна в друг клан, няма да мога да си отворя клан честа. Тук ще пусна затворен един Silver Chest, който е от четвърта арена. Аз тук от четвърта арена най-много искам да ми се падне от набим легендарите, най-много искам Хокрайдера, Минион хората и Инферно Тауъра сигурно. Тя най-много ме кефа там. Аз тук от Barbarian Bow имам само Кенън за сега, но ще се опитам и да спечеля и друг, освен Кенъна. Вече Гоблин Барела ми е трети левел. Найс. Аз сега го апгрейднах на трети левел. Ще игра още една битка, за да не стане къс епизода. Good luck. Той е първи левел. Той дали е ютубър и нарочно е първи левел или просто не апгрейдва карти изобщо. Може би не апгрейдва карти. Според мен е поне. Така. Според мен не апгрейдва карти просто. Пич. И не отваря честове, май. Защото играе Старчери и Бомбър на четвърта арена. Вече. Добре, Джаз. Според мен той нито отваря честове, нито нищо. Тук ще пуснем вичката. Тук Гоблин Барела на другата кола. Гръбни лучкове. И сега. Какво стана след? Не знам, нещо се подцапа. Няма значение. Аз просто дадох толкова джемове, защото нямах никакво търпение да го отворя този супер мечикъл чест. Едва я държах и толкова. Джемовете пак ще ги събера. Не е такъв проблем. Това колко взима лайтинга? 260. Не е достатъчно. Ще го пусна само че тук. Ай, честно.
сега ако ни бие... Не, взехме тауъра. Добре, тук е един Giant за танк. О, Witch е много отзад. Нищо. Победа. Yes. Много съм радостен за победата. Едва спечелих. Good game. Thanks. Плюс 29 купи. И вече съм лидер в клана, който ще напусна скоро. И вижте само. Победа, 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 загуба, победа, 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 загуба, победа, победа, загуба, победа, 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 загуба, победа, победа. Само имаме една много добра серия от победи, което е perfect. Ето 30 карти за съберем. Аз имам 22. Иначе ако го апгрейдна, ще взима по 286 демидж. Добре. Гоблин барела вече е доста силен. Левела на гоблините е 8. Мали колко арчерки. Тук ги апгрейдна 400. Къде ще толкова джемове, бе? Много искам от четвърта арена. Сега ще ви кажа от коя арена легендарки искам най-много. От четвърта арена най-много искам Inferno Dragon. От пета Graveyard. От шеста Sparky или Dalok или Mine. Странно. Може би Dalok или... Не знам, майче Dalok. От седма определено Electro-Wizard. От осма повече ми харесва Lumberjack от Night Witcher. Нищо, че е нова карта. Повече си харесвам Lumberjack. От девета нямам избор. И от десета нямам избор. Но с която и легендарка да се сравнява Mega Knight. Mega Knight е най-добрия. Mega Knight е the best. 100% ще го нърфнат. И ще го направят аз по-слаб. Което е зле. Готино ще да си го оставят такъв. Мен много ме кефи. Дано да ни го нърфнат скоро. Дано, ама надали. Да видим нещо тук. Мисля това е всичко за този епизод. Ако искате да снимам още клипове, лайкнете видеото и ако ви е харесало и всичките клипове, де правя ви харесват, се абонирайте за канала ми